Второ място и сребърен медал за големия Иван Цонов! Second place is silver medal for Иван Цонов from Bulgaria. Наградата връчва шефа на Организационния комитет на Световното, господин Ангел Ангелов, който връчва и специална награда на господин Цонов. Mr. Ангел Ангелов, от Организационния комитет. Organizing committee awarding special award for our world champion in first place, Boris Sava from Moldova. На второ място и сребърен медал, Стивен Хортън от Съединени американски щати. Second place in silver medal, Stephen Horton from the United States of America. И на първо място Хамид Реза Кенари от Иран. First place in world champion for this category, Хамид Реза Кенари from Iran. На второ място с сребърен медал, Осман Ундер, Турция. Second place in silver medal, Osman Ondar from Turkey. Първо място шампион в категорията, Гасен Джохари Сефид от Иран. First place in Japanese category, Гасен Джохари Сефид, Иран. Унгария, Португалия. Драги зрители, дойде ред на дивизия D като възрастова група, категория 88 кг. Първи на типика започнаха състезателите на Унгария и Португалия. Пардон, Порто Рико. Представителя на Порто Рико. Даден е старт на схватката. Състезателите започнаха. И искаме и чакаме по-скоро резултата от схватката. Схватка важна, чакана, желана за всеки един от двамата състезатели. Ето, че състезателят от Порто Рико се увенча с една точка, тъй като състезателя на Унгария напусна очертанията на типика, а това се наказва с техническа точка. Ето, че резултата е 1-0. В досегашните срещи представителят на Порто Рико се представи много успешно в предходните кръгови и стигна до финала. Никак не е малко това. Да се надявам, че дялово участие в успеха до сега на порториканският създател има и българско участие. Участие за той, защото няколко години, не знам точно колко, треньор на техният национален отбор е нашия Димо Костов. Ето, за момента той също е на типиха и се явява като негов треньор. Време за почивка на първата част, след което очакваме развоя в втората част. 1-0. За сега резултата. Минимална разлика. Резултата също така е малък. Но като резултат има голямо значение. Пак казвам, който макар и
малък резултат ще донесе победата и титлата на и медала, златния медал, естествено, на победителя. Започна схватката, дадена на началото, и двамата състезатели започнаха борбата. Не бих могъл да кажа кой какво има в годините, като състезател съответно, защото никой на типика не се качва и не излиза на типика, без да има в предходното те години до сега някакви успехи, които аз като човек, който за първи път присъствам на световно първенство за ветерани, нямам сведения, нямам данни за състезатели. Въпреки всичко на този шампионат, аз видях много от колеги от далечното минало, приятели бих казал, и съм много доволен, че имам възможността да наблюдавам това първенство от началото до края. Посветих времето си, надявам се да бъда до края да го видя. И това, пак казвам, много ми радва. И като извод мога да кажа, че за себе си, че ветерана има какво да каже и покаже на по-младия. Има в нещо. Той е човека, който е горял в огъня, в битките, в миналото, и има от какво да се получат. Схватки на именити борци, заслужили медали, и пак участват в борбата, и участват с ония дух, който е пример в един такъв бой за сила, за бързина, за ловкост, и то всеки в своята категория, всеки в своята определена възраст. И така, схватката на типиха за златото и среброто продължава. Казвам среброто, защото едва ли има някой, който излезе за първо и второ место, да казва, или пък е редно да убиваме Бориса за второто място. Борбата е за първо и второ. А кой кое първото се печели, а второто се получава след като загуби. Остават секунди, 4 секунди. 4 секунди и край на схватката. Победител е Порто Рико. Радва се българският треньор Димо Костов, който много години отдаде на порториканската борба, а и от отбора на Порто Рико в други световни олимпийски игри сме виждали състезатели, които са се представили отлично и са ставали шампион. И ето състезателя, би казал, на Димо Костов, който тук в България подчерта, че е много научил от българския треньор, може да радва и нас българите, защото показва, че имаме добри треньори. Ето, радостта е огромна на състезателя, на неговия треньор, на Димо Костов, който за момента вече е в България, но признанието, уважението, благодарността, която я отправя състезателя му, ето, радва, предполагам, и много българи. Ето, че той се овенча със златния, ето, получи флага на своята държава, и ето, че на типиха той също изпълнява ритуал на центъра на типиха. На центъра на типиха. Не зная какво ще завърши с това начинание, но флага е преметнат на гърба му. Опитва се да развържи кецовите, с които се е борил сега на тази среща, на тази схватка. Виждам, радостта е довела и до плач на нашия треньор Димо Костов. Ето, свали кецовите си на център на типика, целуна ги, развява своя флага на родината си и прави обиколка на типика. И плаче. И плаче в същото време. Плаче, забелязваме, и на неговия треньор Димо
Костов. Неговият треньор, това е българският състезател Димо Костов, който е носител на олимпийски медал от олимпийските игри в Монреал, а също така и на други първенства от висок ранг. Димо Костов! Димо Костов от центърна типика взима кецовете на своя състезател. Поздравление за двамата. Димо е горд, щастлив, радостен и радостта води до плач. Порто Рико. Драги зрители, обичайно, обикновено на типих Б се провежда схватка за първо и второ място. Борба за злато. За момента обаче се провежда схватка, на която не мога да кажа все още по регламента и ситуацията, която се е получила, за кое място двамата състезатели се борят. Тъй като в тази категория сили ще премерят общо 5 състезателя и тук регламента налага да се борят всеки срещу всеки. Ето, че типих Б за момента е в неизвестност кой ще получи златния медал и останалите отличия по-нататък. Но за сега натипиха в схватката с македонски състезател и руски борец. Ето. Стана малка некоректност, но не е умишлена, не е съзнателна. Не може да се каже, че е съзнателно единият състезател. Тогава, когато другия се отпусна и не очакваше атака от страна на руския състезател и получи някаква, не бих казал контузия, но някаква болка, където лекарът много бързо реагира и иска да провери за състоянието и да каже какво е състоянието на бореца. Изглежда нещо по-сериозно. Дали ще продължи или не, ние чакаме и очакваме. Надяваме се в утрешните дивизии, утрешните категории, нашите състезатели, нашите борци да намерят място в разпределението на медалите. Радвам се, пак казвам, има младите от какво да се получат от ветераните, тези, които вчера са били поне малко повече от това, което са днес. Но затова казвам и, ветеран не е онова, което в младите години, в активната си състезателна дейност, но голям пример дадоха на днешните по-млади състезатели, които не са наблюдавали, имали възможност да се представят на първенствата в нашата, би казал, професионална борба, аматьорската борба. Почивка е дадена. Втората част на схватката започва. Резултат 4-2 за представителя на Македония.
да видим как ще продължи и предвид победата по-нататък развоя на останалите резултата от останалите схватки ще бъде определен и победителя за златния медал, сребърния медал и останалите отличия бронз и сребро. Пак се повтаря малка некоректност от страна на единия състезател, по-скоро представителя на Русия, борецът пред Русия, който след свирков сигнал продължава да проявява своята активност, която некоректно се отнася в някой част на тялото на неговия съперник. Времето остава много малко. Много малко. Ето, че състезателят на Русия се активира и успешно свали своя противник с хващане за краката и спечели две точки. Резултатът стана 4-4. По всяка вероятност македонският състезател няма да може да продължи схватката. И по всяка вероятност тя ще приключи, въпреки че остава много малко време. Тоест 15 секунди, но не е по силите на представителя от Македония да продължи. За победител се обявява руският борец, който не мога да кажа какво място ще му бъде определено по-нататък. Анатолий Лотоцки, Руси, Аня Алго, Оксумбаев, Казахстан. Категорично контрол, Сиротепи А. Сиротепи С, Брайан Джонс, Етажини, Филип Пайн, Етажини, Егърмон, на усетва контрол финал, възим всекия плас. Сега вече можем да кажем, че Тепих Б ще бъде Тепих на борба за злато. Това е схватката между представителя на Румъния и Иран. Началото е дадено, схватката започна. И двамата състезатели до сега показаха и впечатляващи срещи, победи със своите съперници до този момент. И тук схватката, по всяка вероятност, и тя ще бъде оспорвана, поне началото така показва. И ето, че за сега, като начало, румънският състезател печели една точка. Румънският състезател се активира и мигновенно атакува и резултата става 2-1 за иранския състезател. Арбитъра дава знак и сигнал състезателите да бъдат изправени, схватката да започне от стойка и тя започва. Започва. Един друг се извиняват за малка некоректност, неумишлена и схватката продължава. По всяка вероятност силите на двамата състезатели
са се поизчерпали, намалена е, но независимо от всичко проявяват агресивност в схватката. По една точка, по две точки един друг си разменят и резултата за момента става 2-2. Точки. Схватката е към края на полувремето на първата част. Ето, че още една точка, пак промяна в резултата 3-2 за румънския състезател. И остават секунди до края на първата част. Но независимо от малкото време, което остава, румънският състезател взема още две точки и резултатът става по-значим. 5-2 точки. Следва почивка и останалите две минути са време, в което ще бъде решен, схватката, борбата за златото. Между прочим, много интересно се получи и на трите типиха в момента се водят схватки в категория 130 кг. Но, както вече знаем, типих А и типих С, борбата е за бронзовото отличие, а типих Б е типиха за златното отличие, за златния медал, за световната титла. Началото на втората част на типик Б започна. Опити правят и двамата състезатели, но по тактично подхожда румънският състезател, който използва своята активност, за да принуди съперника си да напусне очертанията на типиха, за което получава две точки с еднака 7. Ето още един път, като че ли изцяло се изчерпаха силите на иранския състезател. Резултата вече е 8-2 точки. Резултат, който едва ли ще има възможност, така поне виждам по поведението и воденето на схватката, като че всички негови си... Ето, румънският създател, неговата активност доведе до победа с туш. И той става световен шампион. Категория 130 кг. Да, радват се неговите съотборници, радват се треньорите от неговия отбор. И с това схватката приключи. From Germany.
И на първо място със златен медал шампион в категорията Ахмад Рудбаги Сагей от Иран. First place and world champion in this category, Ахмад Сагей, Иран. На второ място сребърен медал Арзин Поркимат от Иран. Second place is silver medal Арзин Поркимат, Иран. Победител и за пети път световен шампион Александро Балай. Winner and fifth time champion, world champion Александро Балай from Romania. Старта о матч! Мерси, да. Thank you.
на Тепик Бе победител и световен шампион Джафари Ра. И на Тепихце 100 кг бронзов медал за Турция Алтън. Виктуал за полето в Турция ще би се Касим Алтън, Турки. Уважаеми зрители, скъпи любители, следва последния финал в първенството в тежка категория за Република Южна Африка до Ентебе за Иран Асгар Сюлейман Азими. Last final bout, Juan van Steden, South Africa, and Asgar Sulayman Azimi, Iran. Mat B. Category 130 kilograms, H Division A. Трето-пето на Тепих А, Монголия Бачърчан Баяр Съркая, за Турция Фарух Коша. Сюр-Тепия, Бачърчан Баяр, Монголия е Фарух Коша, Турчукки Сюр-Тепия. Доктор Матей! Не, тия дето се борят, не са за мен. Да, те са за тата. Отгоре да е по-мусмина. Има ли го? А, да, окей. Хвален? Да, мерси. Край на срещата, носител на бронзов медал, състезател на Монголия, Барански Хан. Тен, зеро. Другите може би ще дадат по-късно. Програма шампион Аземи Иран. Виктуал пролетов диво Асгар Аземи Сюрите Пибе. Шампион в съд категории. Това че се поставим. Моя фрес. Сон Тон Килу. Имаме
да имат готовност за награждаване категория 88 кг. Монголия, Мацакян, Индия, Синг. На трето място с бронзови медали Интерсекан Бацайкан, Монголия. Гурлао Синг от Индия. First place in bronze medals Интерсекан Бацайкан, Монголия. And Гурлао Синг from India. На второ място и сребърен медал Атанас Стоянов Атанасов от България. Second place is silver medal Атанас Стоянов Атанасов from Bulgaria. Ама те са чужденци, аз съм остров. И сега да излиза за награждана в категория 100 кг Хасим Алтън, Турция. За България Юлиан Георгиев. За Русия Гаджи Мурат Таймазов, шампион категорията Джафари Шерати Иран. На второ място и сребърен медал Гаджи Мурат Таймазов от Русия. Second place and silver medal Гаджи Мурат Таймазов from Russia. Първо място шампион в категорията за златен медал Шабанали Гафари Шерати от Иран. First place and golden medal world champion in this category Шабанали Шерати Иран. На второ място със сребърен медал Туан Ван Стаден от Южна Африка. Second place is silver medal Дуэйн Ван Стаден, South Africa. На първо място и шампион в категорията със златен медал Асгар Сулейман Азени от Иран. First place and